Лели Майку, а справа Вок. Ну, да, опа, извините, микрофона с кривых, извините. Снимам този влог, защото този път няма да е толкова кринч, защото баща ми го няма и мен, нали, ме е срам. В смисъл, мен ме е срам дори да говоря пред него, ама ще ходя с братовчери на плаж. Така, както гледате, тук съм си приготвил багажа в ръце, сено че за зимата, брат. Та, да, ето го, кучето. Рея. Река. Купаеш, ме? Чука. Да, сега, в момента, е... Топа късно. В момента е 7.58. В 9-10 часа ще ходя да се постригвам и в 11.30 потегляме с автобусчето 6-ме, защото няма кой да ни кара, а пък и сме много хора. Да, с автобуса е много по... На мен повече ми харесват автобусите, отколкото колите, защото, не знам, много ми е яко. Много ми е удобно на автобусите. Да, след това сега... Фак. Явно ще има доста изразени части в влога, но да. Общо взето ще ходим на плажа, ще се веселим, да. Аз ще се опитам да доправя салта на пяска, ще се препия, най-вероятно. И да, общо взето много различен контент ще има в канала ми, което се опитам да направя доста време, защото това е доста добре ми влияе на живота, общо взето. Тъй като седя по цял ден вкъщи, няма приятели. И така. Да. Между другото, ако се питате защо не снимам вече от PlayStation-ката, еми, ега е там, обаче джойстика му нещо, голата му така, и джойстика реши USB конектора му, общо взето USB дън на платката, да изгори по някакъв си начин. И тук, като няма части за джойстици, поръчах от Amazon, струва 12 евро, 24 лева. И да, ще го взимам. И... Да, не мога говоря сега. Фак. И ще се видим, когато има добър момент, смисъл, когато мога да снимам, така че... Да, здравейте, пичи, вече сме на плажа. Да, то виждате. Ето, какво става тук. Снимам. Бяга така. Сега ще ходим на морето и там може да снимаме, не знам. Ама за сега ще паузираме. Ай. О, брат! Гледайте! Вече сме в водата. И аз път деде. Телефона ми не е устойчив, но направо не знам какво става. Дай, брат! Леко е! Леко е телефона! Че нямаме кейс! Оф, ако имах GoPro, водоустойчив. Ама не потекло, дай се бе. Да. Добре, хора, я ще прибера телефона, защото не искам да го намокря. Сигурно има много вятър. Ай, чао. Та, хора, ето че се прибрахме. Да, доста път, доста задръстване имаше, но успяхме. Да.
Това беше доста, доста хубава почивка, но тук що видях, че първата част от двора съм заглушил леко микрофона и това е доста гадно да заглушиш микрофон. Та беше много яко. В някои моменти беше срам да си извадя камерата и да снимам, но от такова хора снимах не знае колко дълъг е клипа, но иска ми се да беше по-дълъг и по-добър, но явно другия път, утре може би пак ще има влог, не се знае. Между другото, не знам как съм в влоговете. Ако искате да правя влогове, кажете, защото ако не искате, няма смисъл да правя излишно влогове, ако не ги харесвате. Така че пишете в коментарите дали искате още влогове. И да, защото общо взето ми писна вече да обработвам там гласове на право ми писна. Затова, че искам малко така, живот все пак е лято, бе, брат, да излезем малко. И да, това беше всичко. Аз бях Рейдж и peace. Чу-чу-чу.